Добър ден! Днешната тема е очевидна. Това е конфликтът, да го наречем по-обтекаемо, между Украина и Русия в Азовско море. Всички сега казват, че не са изненадани. И вероятно имат право. Защото натрупването на напрежение е толкова значимо, че всеки момент чакаме искрата, която да запали по-големия конфликт. И като че на никой не му пука. Така беше и в Грузия, така беше и в Украина, в Източна Украина. Минските споразумения са палиатив, смокинов лист, нищо не решават. Източна Украина си все толкова откъсната, в нея се провеждат избори, няма и помен от усилия за интегриране на двете провинции в Украина и изобщо за мирно решаване на конфликта. Други ще ви кажат, че нивата на популярност на президента Путин са до нивата преди Крим. Тоест, на него му трябва нов Крим, нова силова операция. И те ще бъдат прави. Всъщност, изобщо не става въпрос за международно право. Международното право и договорите с Русия, както Бисмарк казват, не стоят хартията, на която са написани. Сега, това е, разбира се, носи своите условности, тъй като Русия проектира, обича да проектира сила, да печели победи, там, където тя е сигурна, че ще може да представя нещата. Нещо като хулигана, по-големия хулиган, който бие по-малките от класа, само, че не го прави открито, ами ги изчаква в потъмна доба на малките улички, да не го види никой. Да, международното право е абсолютно еднозначно. 2003 година има договор между Русия и Украина, в която точно се описва делимитацията на ползването на първо на границата и след това режима на съвместно ползване, както на Керченски проток, пролив, така и на Азовско море. Ако погледнете на карта, ще видите, че вътре има значителна част от крайбрежието на Азовско море е украинска крайбрежна ивица. Тоест, няма как по всичко това, което международното публично право постановява, да няма гарантиран достъп, излъз, вход, изход до това море, до украинското крайбрежие. Само, че Русия се анексира Крим, направи се един мост, реши, че инфраструктурата й дава право вече да контролира кой влиза и кой излиза, сложи един танкер под единствената арка на този мост, под която минава морски трафик, блокира. Изобщо, такова безобразно поведение скоро не е имало. Ако виждате обаче как се реагира Европа, няма нищо да ви изненада. Европа отново ще потъне в целесъобразност. В Америка го няма Рейган, има Трамп, който договаря. Ако видите начина, по който циризма доминира в световната политика, сигурно ще се отчаяте. Но ето ви къде е надеждата и добрата вест. Всеки тираничен режим и всяки циничен политик, той има граница на това, което той може да направи. Защото Путин действа в Азовско море не от позиция на силата, а от позиция на слабост. На него му трябва перманентно наркотика на милитаризацията на съзнанието, за да може да остане на власт, за да може да си прави своите политики, своите проекти, в които няма никакъв смисъл и най-вече, забележете, всякакви подобни акции като тази винаги настъпват в навечерието на някаква голяма необходимост Украина да се покаже като зона на нестабилност, през която то ли транзит не може да мине,
то ли тя не може да бъде партньор по Мински споразумения. Изобщо целият арсенал дълбоко познат. Той затова и Лавров казва, че вече не им пука. Не им пука ни за санкции, за нищо не им пука. Всъщност, може и да им запука, защото единствените санкции реални, които могат да бъдат наложени спрямо Русия, това е санкцията с евтиния петрол. Другата санкция, която може да бъде наложена, това е санкцията с спирането на Турски и Северен поток 2. Турски поток 2 и Северен поток 2. Защо? Защото Путин блафира. Той вложи огромни пари, близо 20 милиарда струва Турски поток, за да стигне природния газ до турския бряг на Кайкьой. Но там той няма продължение. Този газ не може лесно да влезне в Европейския съюз. И между това той да направи, да застане за думите и да реализира, че той ще спре транзита и реалното спиране на транзита, има огромна разлика. Защо? Защото докато Путин зависи от украинския транзит, той няма да прекрачва червената граница и няма да ангажира Украина във война. Може да прави такива операции силови, но той няма да влезне във война. И в момента обаче, в който той има сигурността на заобикалянето на Украина през Турски поток и Северен поток, бъдете сигурни, че войната, голямата война, която цяла Европа и щатите се ни убеждават, че искат да избегнат, тя неминуемо ще се случи. Защото Русия не може да си позволи да прекъсне транзита и да няма други варианти за доставка на неен газ в мекото подкоремие на руската геополитическа сила, това е Източна Европа. Ако няма начин тя да доставя газ на Словакия, на Чехия, на Румъния, на Унгария, на Сърбия, ако нещо повече, тя не може да блокира през България алтернативните доставки на неруски газ, било то от Каспия, било то от Средиземноморие, било то от втечнен природен газ за Украина, тя ще загуби брутално и то много. Затова, както виждате, въпреки всичките приказки за прекратяване на транзити и за освобождаване, т.е. заплахата, че трансбалканския газопровод ще остане сух и ние ще останем на сухо, такава вероятност просто няма. Въпросът е, дали нашите политици съзнават, че зад тая арогантност и този цинизъм ти да заснемеш как един голям кораб удря катер на чужда държава и в това да мислиш, че имаш самочувствие на по-силен, на по-важен в световната политика, именно за този цинизъм и тая арогантност няма малка доза съучастие на българското правителство, което през цялото време се мъчи вместо да разкрие възможностите за алтернативни доставки и за истинска конкуренция на българска земя на различни газови потоци, се е затворило по разни стаи, по разни кабинети да договаря някакви странни, сепаратни договори с газ експорт, в което е ясно само едно, че на края на това уравнение Украина трябва да бъде притисната и България не е просто неутрална. Тя е съучастник в това насилие срещу суверенна държава. Затова няма да видите нито реакция на господин Борисов, нито до този момент има реакция на Министерството на външните работи. Защото ние какво правим най-добре? Най-добре ние целесъобразяваме и бездействаме. Това от мен. До утре.